που έχει ανοίξει έστω αυτός έτσι όπως είναι σε αυτή την κατάσταση, πόσο έχει βοηθήσει την περιοχή εδώ και αν έχει αλλάξει λίγο και τον τρόπο που δραστηριοποιούνται οι επιχειρηματίες της περιοχής. Да, след отваряне на пътя града се развива в няколко посоки. Основно услугите и търговията. Услугите, търговията и туризма. Направите така, че получи се взаимен интерес от двете страни. Ние успешно организираме екскурзии и почивки в Гърция на морето. И отделно това може да го пишете, може да не го пишете. С добрата реклама в радиото, в това трябва да кажете. Добрата съвместна работа. Добрата съвместна работа се засили интереса към спа туризма в Златоград. Да, у нас.